имам удоволствието да поканя на сцената едни изключително малки участници, които най-напред ще ви поздравят и да поясна, че те не са в конкурсната програма. Те са от танцов състав Младост към Народно читалище Христо Ботев, 1952 година, село Каврикирово, община Петрич. Художествен ръководител и хореограф Станислава Илиева. А те ще ви представят едно самоковско хоро. Thank you.